Здравейте, ще ви представя валутния анализ за 3 октомври. С един час по-късно го записах днес, понеже от 10 до 11 часа се провеждаше приватизационният търг на Енергопро на българската борса и трябваше да участвам. Извинявам се за закъснението. Почвам от евро-долар. Тук трендът очевидно продължава на 4-часовата графика. Вчера, т.е. в началото на седмицата имаше тест на тренд линията, който за сега се оказва неуспешен, което дава по-големи шансове за предстоящо възходящо движение, като сигнали за вход все още аз лично не виждам на графиката и за сега само ще наблюдавам търговията при евро-долара. При паунд долара имаме сигнал за къси позиции, обаче не ми харесва това, че се разминават толкова много евро-долар и паунд-долар. Това доста рядко се получава, така че не бих заложил много на този сигнал. Самият сигнал идва от пробива на тренд линията на 4-часовата графика. В момента котировките тестват отново пробива и именно тук по принцип е добър момент за тестване на къси позиции, но пак казвам, че аз лично с много малък обем ще пробвам тази търговска възможност, понеже не ми съвпадат техническите анализи на евро-долара и паунд-долара в момента. При долар-иена имаме възходящо движение. По принцип, тук очакванията ми в дългосрочен план са за пречупване на този нисходящ тренд на седмична графика. И очаквам сигнал за дълги позиции, обаче все още не виждам такъв сигнал. Предполагам, че движението нагоре ще продължи поне до тази динамична съпротива и след това евентуално ще търся вход за по-дългосрочни дълги позиции. При австралийския долар очаквам на голямата графика евентуално да се формира триъгълник, като това в момента е вълна D, след което, т.е. вълна E да приключи и в дългосрочен план трендът нагоре да продължи, като очакванията ми в по-краткосрочен план са котировките да достигнат долната динамична подкрепа. Двоен връх ще имаме при пробив на това дъно при 1.0161. Евентуално след този пробив ще има възможност да тестваме къси позиции с таргет долната част на този рейндж. Вчера имаше много добър сигнал тук за къси позиции с пробива на тази подкрепа, с топ тук и лимит тук, като днеска сутринта лимита беше изпълнен и общо взето съотношението риск-доходно се оказа доста добро в този случай. Вероятно тук ще имаме забавяне на нисходящо движение около нивата 1.0161 и след това ще очаквам с интерес развитието около тази подкрепа. Ако тя бъде пробита в посока надолу, ще търси вход за къси позиции. Благодаря за вниманието и успешна търговия!